От теб искат да заемеш определена позиция. Тоест, да заявиш против какво си и за какво си. Или което е по-нагледно с кои си. С тия от ляво, с тия от ясно или с тия в среда. И тия от ляво, и тия от ясно, и тия в среда да твърдиш, че човек не може да живее, ако няма определена позиция, че неговите отношения с другите човеци и обществото ще бъдат в пълен хаос. Защото мястото, което ще заемеш, щяло да определи мирогледа ти, ако вече мирогледа ти не е било определено от мястото ти. И те ти внушават, че ти си ти, доколкото си ляв, десен или в средата. А ти чувстваш, че от тебе се иска нещо странно, което идва да те задължи, да те принуди, да те прикове и може би да те усъкати. Ти наистина разбираш, че ако вземеш определена позиция, ляво, дясно или средата, живота ти ще се улесни, ти веднага ще получиш точен списък на нещата, които трябва да обичаш и на нещата, които трябва да мразиш. Ти ще получиш полезния списък на приятелите си и враговете си. Ти не ще трябва да се колебаеш повече между някакъв избор, защото всичко ще бъде отнапред избрано за тебе, ти просто ще го приемеш. Особено ще бъдеш улеснен от простия закон, който не е с нас, е против нас. Позицията ще ти даде чувството за сигурност, защото не ще бъдеш сам и защото тя ще даде посока на живота ти и ще я измъкне от кръстопътя на собственото ти многопосочие. Казват ти, че чрез позицията ти сам ще се узнаеш и другите също ще те узнаят. Между теб и тия около теб не ще има неизвестни. Ала бедата е там, че ти искрено опитваш, а не знаеш какво да избереш. Не знаеш отляво ли си, отясно ли си или в средата. Би могъл да се закълзнеш, че безброй пъти си се опитвал да вземеш някакво място. Ляво, ясно, средата. Но всеки път, когато си помислиш, че си отляво, всъщност се оказва, че си едновременно и отясно и в средата. Защото показателите, които биха определили мястото ти, въжат еднакво и за трите места или въобще не въжат. Така че ти си едновременно навсякъде и никъде. Ти стоиш, чудиш се на себе си и се повтаряш, че ти отляво са хора, ти отясно също са хора и ти е в средата също са хора. А и тие, които не знаят къде са, и те са хора. И че едните, и другите, и третите са точно толкова добри, колкото и лоши. Че лошото отляво е толкова лошо, колкото и лошото отясно, колкото и онова в средата. И защо трябва да отречеш едните хора, за да принадлежиш на другите? Кой е казал, че в едната посока в живота има повече смисъл, отколкото в многото посоки или просто в безпосочието? Ти се усмихваш, като си помислиш, че единственият смисъл да избереш позиция е, за да се отречеш по-късно от нея. Ала ти много, много губиш от това, че нямаш позиция. Просто всеки те смята там, където не си. Отсъствието на собствена позиция също те лишава от възможността да се хвърлиш срещу другата позиция или да защитаваш до последен дъх своя окоп, да загинеш там, да бъдеш герой, да поехти зад гърба ти чудесни глас на радиоговорителя. Той падна за. Цялата работа е в това за. Какъв пропуск на природата да етикира бебетата да с по някакво за. Цялото творчество на Георги Марков е всъщност разбиване на един огромен мит, мита за комунизма. Това е и като творчество, и като лично гражданско поведение, и като един живот отдаден за разбиване на най-фалшивия мит в историята на човечеството, най-огромен по мащабите си. Това даваме ли си сметка ние? Кой друг български писател го е направил? Никой. Всичко върви така по гънките на местността.
Георги Марков си заложи главата срещу комунизма и я загуби накрая, разбира се. Аз си спомням още това кафене до Народния театър, което беше, не знам дали го помните още. Бамбука. Ами там на масата, около която така се събирахме ние съвсем младите, Георги Марков такива речи държеше срещу режима, че не знам, ченгетата успяваха ли всичко да запишат. Записали се, сигурно, но добре, че той успя да го напише после. Тие задочни репортажи се една... И да го направи достояние на цяла България. Неговото творчество, и ще си позволя да кажа, неговия пример, и ако творчеството му не изпълва с възхищение, то примерът му не изправя пред изключително изпитание. Тук беше казано, че малцина са двама или трима, хората, които са намерили сили в себе си, да отреагират на действителността по начин, по който може да го направи човек, който е готов, както се казва, да заложи главата си в името на това, което изповядва. Аз го срещнах 63-та или 4-та година, когато се снимаше филма «Мъже» върху романа «Мъже». Но истински се срещнах с него 69-та година, когато реших да поставя пиесата да се провреш под дъгата в театъра на армията. Срещата ми не беше просто запознанство. Аз смея да кажа, че ние станахме изключително близки на терена на общата творческа работа. С моето усилие да направя пиесата спектакъл и с неговото непрекъснато участие, тя, която беше публикувана, вече имаше две постановки в Толбухен и в Пловдив преди това, да бъде доработена. Така че в почти всеки ден, почти ежедневно, той идваше и носеше в резултат на нашите разговори и на изискванията нови дописани неща, които, смея да кажа, придадаха съвършено различен вид от първата публикация на пиесата, в резултат на което след 13-тото представление в театъра на армията, представлението беше свалено и част от състава, който реализира постановката, беше уволнен и освободен. Няколко години по-късно се срещнах отново с него при работа върху втората пиеса, която Георги написа и за която искам да споделя няколко приказки. Това е 74-та година по поръчка. Той написа пиесата «Комунисти» за честване на 9 септември. Тогава това беше практика. Тоест, в определени годишнини да се изискват произведения, с които да се отбележи съответната годишнина. Георги получи разрешение лично от Живков да влезе в архивите на Държавна сигурност, да се запознае с досиета на разпитвани от Гешев комунисти, да се запознае с материали около личността на самия Гешев, в резултат на което се появи пиесата «Комунисти». В лична среща с Живков тя беше прочетена от него и одобрена от него.
Подчертавам това, защото след третото закрито представление на пиесата, тя беше свалена от градския комитет на партията като идеологически вредно произведение. С драматургията си Георги предизвика цензурата, реакцията срещу неговото творчество. Успоредно с постановката на комунисти се работеше в сатиричния театър пиеста «Аз бях той», която всъщност предизвика острата реакция срещу Георги. Тази реакция е документирана от секретар на партията, тогава Венелин Коцев, който толкова грубо и вулгарно се разпореди със свалянето на пиеста, че повече не би могло да бъде. Тази именно реакция дойде до съзнанието на Георги във вид на съвет. Не се връщай, с тебе ще се разправят най-категорично, което за нещастие става зад граница. Разследване ни правихме, разбира се, с разузнавателните служби на Великобритания. Правихме среща и разследване за убийството на Георги Марков. Канили сме ги в президентството официално и там дойдоха се, успехме да докараме също на това събиране и генералите от КГБ, които имат отношение към тази работа, казаха открито, че КГБ е произвела това лекарство, рецин и специални съдове, правени от особена материя, в която се сипва. И с това вече се изстрелва по някакъв начин. Те признаха, че те са произвели тази. Да, ние получихме и подкрепата на Елцин, например. Той лично, братът е офицер от КГБ, да разговарят, да участват в този разпит, който ще се прави. Нещата са от ясни, по-ясни, няма какво да се разследват повече тук. Георги Марков е убит по нареждане на Тодор Живков. Самият факт, че на него е рожден ден, днешния ден, е убит без и му е поднесен явно от държавна сигурност, но не без неговото знание. Ти отново си на другия полюс, единствен жител на галактиката. Очите ти не могат да срещнат други очи, слухът ти недолавен и чий глас, и е огромно, и е празно, жива пустиня на безумието. Всичко при тебе минава и заминава, без да те забележи, без да ти проговори, без да вземе и без да даде. Чувстваш, че всеки контакт с всеки го е недействителен, че всички се разминавате в празното пространство между звездите, пътници от някъде на някъде, че си страшно сам, непреодолимо сам, предопределено сам, вън от себе си и в себе си, толкова сам, че нищо не би могло да ти засвидетелства, че съществува. И ти се струва, че в действителност между тебе и другите хора
между всекиго стои неизменно разстояние, че всеки живее в същата категорична самотност, че не е възможно човек да се приближи към друг човек, дори към най-близкия и най-любимия, защото колкото се приближават, винаги ще се останат на същото разстояние. Но тъкмо в този най-краен момент неудържимо е твоето желание да избягаш от твоята самотност, да експлодираш и мигновено да прелетиш разстоянието между теб и другите, да се откажеш от всичко свое, да влезеш в топлото тяло на най-плътна общност, да наливаш своя кръв в чуждите вени и да живееш от топлината на чуждите тела и всяка твоя мисъл да се размножава в техните мисли и всяка тяхна мисъл да се ражда в тебе и да не се знае кое е твое, кое е чуждо и да слушаш оркестър от смеещи си гласове, оркестър от плачещи гласове и всеки миг върховете на пръстите да докосват всеки го, докато не остане празно пространство. Готов си да се откажеш от себе си, да се разтвориш завинаги в общото тяло, да не се чувстваш повече единствен, неповторим и сам. Но къде са другите? Архангеле, Михайле, чакай. А какво точно правиш, като служиш? Изпълнявам. Чуждата воля. Ти не разбрали, че това няма никакво значение. Чия волята е това, е важна за честолюбиви и сантиментални хора. Мене не ми интересува собствеността на волята. Защо? Защото мое е много по-важно нещо. Изпълнението. Книжките го пишат процесът на изпълнението. Мой е този процес на изпълнението и аз съм аз именно в този процес. Може би както ти ставаш ти не от характера и личността на болния, а от процесът на лечението. Разбери всичко това. Хайде да вървим. Протокола ще го направя в участъка. Архангел Михаил е пиеса, писана в Англия и спечелила първа награда на драматургичния фестивал, международния драматургичен фестивал в Единбург. Това е фактически най-високото литературно постижение на Георги в свободния свят. След малко нашите приятели и блестящи актьори ще така прочитат част от диалози на пиесата. Но тъй като става дума за пиеса, която е малко позната от нас, ще се опитам да ви въведа в сюжета им. Негде между две гори, едната е червената, другата е черната, в които се стреля, се срещат двамата герои на пиесата, доктора и полицая, срещата им прераства в един ожесточен сблъсък. Доктора е доктор с душа и сърце, но и полицая е полицай с душа и сърце. Става дума за два светогледа, с блъсъка между два космоса. Моралният товар на доктора е побран в докторската му чанта, която е претъпкана с медикаменти и превързочни материали. Той е тръгнал да спасява ранените, не иде в гората. Моралният багаж на полицая е скрит в заведения му автомат. Докторът тръгва да спасява животи, полицаят тръгва да погубва животи. И за двамата
мислите ме кауза. В този конфликт, в крайна сметка, полицаят казва на доктора, ти си до... полицаят арестува доктора. Пиесата е умишно деполитизирана. Георги не казва тия, които воюват там нейде, в далечината, чието изстрели се чуват на сцената, дали те са леви, десни, партизани, терористи, това е без значение. Те са човешки същества с право на живот, с правото някой да промие раните им. Това е логиката на доктора. Според полицаите нямат това право. И тяхната гибел е неговата кауза, неговата полицейска, ведомствена. Значи става въпрос за един ведомствен морал и за, един, за конфликта между един ведомствен морал и един личен морал. В крайна сметка полицай разстрелва доктора, убива доктора. Въпросът е, кой е победителят? Според мен, доктора. Полицая побеждава физически доктора, убива физически доктора, но се самоубива морално. Доктора загива физически, за да се съхрани духовно. И подобен край е зареден с много, много оптимизъм, от който и ние се нуждаем. In the safety of the West, he believed that he could write whatever, he was free to write whatever he wanted. And it was during these years that he became a father for the first time. To his beloved daughter Sasha, who sadly can't be here today. На своята любима дъщеря Саша, която със съжаление не може да бъде тук днес. He said that he never regretted defecting to the West. Той казваше, че никога не съжалява за това, че е отишъл на Запад. But it's clear from everything he wrote during those years that he felt a very deep connection to Bulgaria. Но е ясно от всичко, което написа през тези години, че той чувстваше много дълбока връзка с България. Of course, he could never go back. It was impossible then. But sometimes he indulged in a fantasy. Разбира се, той никога не можеше да се върне. По това време това беше невъзможно. Но от време на време той се опитваше да фантазира, да си мисли. He said he told me that he'd worked out exactly how he could slip into Bulgaria without anyone knowing. Той ми каза, че дори обмислил как може да дойде в България, така че никой да не разбере, че е тук. Just for 24 hours. Просто за 24 часа. He said that he would visit his parents and he would turn up in the writers club. Той каза, че ако за тези 24 часа той е тук, би посетил родителите си и ще се убие в клуба на писателите. He said he even knew what he would order, which was stuffed cabbage. Той каза, че дори е сигурен какво ще поръча, което всъщност е сърми от зеле. And then, before these authorities even knew what had happened, he would be out again. И след това, преди още властите да разберат какво се е случило, той ще е извън България отново. In a sense, Georgie has now returned to Bulgaria, but not just for 24 hours, but as a permanent part of the landscape of Sofia. По един начин Георги се върна в България, но не за 24 часа. А като постоянна част. I would just like to thank Dr. Mazaroff and all the friends of Georgie who made this remarkable day possible. Искам да благодаря на всички приятели на Георги, които направиха този знаменателен ден възможен.